Всъщност, когато става дума кой става, кой не става, си спомням, четох веднъж през океана, така по диагоналния способ, мемуарите на Бил Клинтън. Сега не знам дали ги е писал, сигурно ги е поне попрочел малко, нали да така. Но всяка глава започваше с някаква мото, някаква сентенция и едната глава почваше с това. За съжаление, човек разбира дали става за президент на Съединените щати чак след като го изберат. Добре, че не е чак след като му изтече мандата. Това... Мисля, че ние сме в подобна ситуация, след като в Америка може да стане, защото тук да не може. Да, това е демокрацията в крайна сметка. Избират те. То се и случва. Аз си спомням, имахме някои номинации за премиери, които хората далеч не изглеждаха подготвени. Изумен. Мисля, че те бяха малко изненадани, че са в тази си роля. Но вчера видяхме една много подготвена дама. И аз се чу защо изключихме. Аз си мисля, че може би това е руста жена. Да спаси. Те са много вече. И много ще се хареса, според мен, Филипова на Доналд Тръмп, например.